Здравейте на всички в YouTube, на тези, които ме следват в моя канал. Днеска ще направя едно видео за два модела на така наречените Lyman Pliers. Едните са тези Klein Tools, Made in USA, и другите са добре известните на всички в моя канал Knipex 09 12 240. Вчера направих едно видео и го пуснах и казах, че в действие ще влизат тези клещи, които са с модел 03-02-200, но ще ви кажа защо предпочитам тези да влязат в действие. Сега, малко повече за тях. Значи, вчера пристигнаха и съм ги разпечатал. Запазих опаковката. Тук пише, че са 9-инчови, което ще рече 229 мм. Heavy Duty Cutting Lyman Pliers с най-високия клас клещи на Klein. Това е D2000 NETP, което означава New England Head, нали, главата на клещите е така наречената New England, както и на Knipex-а. А TP означава Tape Puller или проволките, където се дърпат кабелите вътре в гофри или в тук в Англия се казват кондуит или в пластмасовите тръби. Сега те са с тази пластмасовата дръжка, в смисъл ръкохватка, нали? Най-обикновено изолиране, така да се каже. Не са с противозащита от токов удар. Има ги такива, има ги даже glow on the dark, такива, които светят в тъмното, като ги светнеш на светлина. Има ги в такъв цвят ръкохватка. Има ги с така наречената Journeyman Handle, което е нещо подобно на Knipex-а, но е синьо-черна и е с едни бъмпари тук, които не ми харесват на мене, но както и да е. Значи, има ги и същия модел, само с кримпър, нали, като Klein-а. Има ги и с двете опции, нали, с кримпър и с Fish Tape Puller, но са друг модел, мисля, че не съм сигурен. Както ги има и с такива VDE дръжки, ръкохватки, нали. Такива. Но аз избрах тези, защото са по-евтини. Klein логото тук. Тук има едно, пише L9, или не, L8, не знам какво означава. Made in USA, тук модела номера и кога е създадена компанията. 1857 година. Тя е създадена от Матиас Klein, който е немски изселник в Америка. Какво ме впечатли тук в тези клещи, заради това купих тези, но не на друг производител, като Виха, примерно, или те с NWS имат един модел. Тук пише, че са Aluminium Conductor Steel Reinforced Cables могат да режат. Винчета, пирони и повечето от по-твърдите кабели или проволки, примерно, не знам. Но никъде не пише, че са за piano wire, както е на Knipex-а. И другото, което е, че имат уникални ръкохватки, които
намалят или темперят, не знам какво означава, този небезизвестния остър звук при рязане на книпекса, нали, който е. И действителност, когато режете кабели е така, но само когато режете кабели. Тук имат изграден канал, те всичките Lyman Pliers имат изграден канал тук да ни наранява много от кабелите, които като ги, нали, усуквате. И с така фокус да види, High Leverage Design с 46% повече режеща сила. Къде са произведени? Mansfield, Texas, USA. Пише, че са 9 инча и отдолу в скоби 229 мм. Сега ще ги измерим и ще ги видим и колко тежат. И ще видим дали формата на дръжките наистина спомага за редуцирането на този звук при рязане. Тук при мен имам един метър на Hultafors, шведска компания. Значи казват, че са 229 мм, но всъщност са 238 мм от върха на главата до края на ръкохватките. Същото е и с книпекса. Значи те го пишат, че е 240 мм, но той си е 238 мм и той. Така. Да ги видим колко тежат и едните и другите. Само да взема тук везната. Ето е везната тук. Натискаме в килограми. Слагаме първо книпекса. Книпекса е 457 грама. Той е с 3 компонентни ръкохватки. Махаме книпекса, слагаме клайна. Клайна е 494 грама. Тоест без 6 грама половин килограм. Много книпекса 457. Горе-долу и той отива към кило. Но по-скоро е 460 грама. Гледаме где 30 и няколко грама разлика имат. Махаме сега тая везна и почваме да обследваме клайна. Значи клайна и той е с тези така наречените кросхач зъби, тук отпреди на частта, която може да усъквате кабели, да дърпате нещо, кабели или там проволоки и тем подобни, но има и фиштейп, нали, тая система тук. Те се водят, значи, сайд кътър, понеже, нали, от странично режение, нали, диагонал кътър, сайд кътър ги водят, не знам защо. Тези режещите челюсти тук са с... Мисля, че бяха 21 мм, но пак да ги измерим тук пред камерата. Да, 21 мм. Книпекса е с... се вижда тук 23 мм. 23 мм. Книпекса колко се отваря. Клайна колко се отваря. Той не е от голямо значение. Просто, може би, заради тази част, която е
ревита, който опира по-скоро или по-скоро тази част тук. Формата на главата, така наречената. Отзаде тук имат такава част, която нали, може да задържаш, да кажем, някакви по-дебели кабели, да ги издърпваш или примерно някакви въжета, такива тия подобни. Книпекса има такъв модел, той се води 0902 240, мисля, че беше. Той е изцяло с такава без кримпър, нали? И за разлика от Клайна, те имат такива напречни прорезчета. Но пък този модел, който казвам аз, другия, не мога да го вземете с фишта и полара. А на мен тая опция ми по-помага в работата. Кримпера не съм го и използвал. Не ми се е налагало просто. Точно поради тая причина, че тези са с кросхач, а тези са с такива зъби, предпочитам такива клещи. Lyman pliers, така наречените тук. Значи те имат някаква маркировка тук на едната дръжка е 9K, от другата страна е 11K. Не знам какво номера на стоманата ли е, маркират си къде да го сложат ли, нямам представа, не знам. Сега, да проверим и Клайна как режи. Почваме от началото на зъбите и виждаме, че Клайна в началото на зъбите не може да реже хубаво. Малко по-нататък обаче почва да режи много по-добре. До края на зъбите се режи перфектно. Но пак се чува този звук, който казва, че са го отстранили. Взимаме такъв кабел за заземяване, многожилен. Почваме да режем него. Този е 3 мм в диаметър, този е 4 мм в диаметър. Него го режи малко по-добре. И наистина е по-тих от книпекса. Но това усещане тук в ръката за вибрация също се усеща. Както при този, така и при този, както и при всеки един чифт клещи. Взимаме пожароизвестителен кабел, тук в Англия. Предполагам, че и в България е същия. И в началото не може да го удариш нацяло. Преминавам обаче по-нататък и го режа. Най-вероятно тук, защото заради това тук, този пропад, който са направили, не стига зъбите да отрежат кабела. Но иначе режим много добре. Аз съм просто впечатлен от тези клещи. Изгледах много видеа и избрах точно този модел. Те имат модел, който е D213, D238, мисля, че имат такива клещи същите с нали, другия цвят, той е бордо цвята, Double Deep. Това покритие тук е двойно по-дебело от тези тук. От това и тези 36 паунда, у нея са 49-50 паунда, просто за едно двойно дебели дръжки да даваш повече пари, сметнах за необходимо. Тези с как да кажа, по-залепващи за ръката дръжки такива, докато те са плъзгащи се, но добре са. Те са SK, пак немска компания. Сега да видим проволка как режи. Това е 3 мм проволка, стоманизирана. И почваме да имаме проблеми. Значи не успява да прережи цялата.
назад в челюстите. Прирязва, но две остават. Книпекса. Да не забравяме, че той книпекс е с много голям луфт. Книпекса режи къде по добре от клайна. Не, че клайна са лоши, не казвам, че са лоши. Просто книпекса е малко по-добре, според моето мнение. Свинска опашка, малко по-широка. Айде в началото. Не успява да я отрежи цялата в началото. По-навътре реже без проблем. Най-накрая също реже без проблем. И този звук си го има. Той е специфичен за всички клещи на книпекс. Имам предвид дали ще са combination pliers, дали са high leverage, дали са Lyman pliers, дали са резачки, дали са ухоглупци с мрежещи челюсти. Всичките клещи имат този звук. Клайна да видим какво прави. Оп, клайна. Значи този звук, който казва, че са го редуцирали, че са го избегнали, при рязането на пластмаса, в случая свински опашки или тук така наречените zip tie или cable tie, този звук се връща. Какво да кажа друго? Просто още една опция за такива heavy duty клещи. Значи с това може да се режи пирони, могат да се режат скрута, могат да се режат и проволки, но се изисква малко по, как да кажа, по-голям натиск или да се бута по-към края на челюстите. Ривита, хот ривит, доста по-голям от този на книпекса. Много лек луфт имат, много лек. Как да кажа? Хубави клещи, надявам се дълги години да ми служат. Благодаря ви за вниманието, ще се видим в следващото видео.